Здравейте на всички, аз съм Doom Game. Добре дошли в следващата компилация. Катастрофи, брутални. Шеста се пада тук, обаче в моята поденица от катастрофи още от миналата година е 20-та ли? 21-та серия ли? Ох, вече не мога. 16, 17, 19, май 21-та даже. Не знам. Като стигнава да кача, ще разбера. Продължаваме с следващата компилация. Просто си приготвяйте памперсите и всичко необходимо. Леле! Чакай, без лук, ям ли, бе? Ям, дай шува. Ох, то се пак не трябва да е силно, защото трябва да се чум. Това може би пак е със смърт. Писна ми с тия големи камиони, с тия коли. Просто ми писна. Леле, шпегазата някой бега, бе. Леле, имаш жена с количка. Шпуда! Шпуда! Всеки път! Всеки път някакви страшни мъки ги ми. Големите камиони, бат. Ох, тук какво качество е, поне няма вим свиш. Леле, боже, какви филмарски катастрофи са, не имам думи. Това не е истина, бе, човек. Леле, каква смърт. Това е истинска филмарщина. Бързи ялости в реалния живот, всеки път ви го казвам. Това не е възможно да е истина. Леле. Просто не знам. Но тук са някакви нови и страшни гебии, които не съм виждал. Ще ми стане дош. Стана, бе! То как отива хрястите, бе? Некои отзад го блеснали, какво стана? Не мога ви разбера. Ох, пак снег. Има поне снегориди. Ама кел файдица, бе. Леле, къв то, директен тър! Леле, тук ще се виждиш, ума. Леле. Некой се шибна долу камион, беден съм. Леле, само някакви свински зимни мъки. Просто няма да издържа. Маняк. Едно тежко. Шуба. От тук някакво хубаво качество, а ви им дебил шината да се насър. Не ми стане хубаво. Тук може да бе жертви, ама не знам. Не беше хич леко, ама не беше и много тежко. Ох, то голем кабел ще стане някой фалт, ако бе с мост. Това съм го виждал, ей. Бай го забрил, тук мога да се жертва, брат. Пада целия мост върху колата. Как се засилил, трябва да изправава. И е го, брат. Чува ли се? Ешо нищо не чува. Това е базука, бе много тихо. Боже, то москвич! Къде се беше засилил? Това е тази музика, бе. Това от колата ли се чуваш? О, не. Ой! Това го знам, май сме го виждали. Това е съмително добре. Може да бъде много тежко. Големия камион! Къде отиваш, маманьок? Леле, тук боя да са жертви. Леле, тук разклочиха камери, жици и всичко, брат. Тук стана някаква свинщина мъжка. О, това май сме го виждали. О, пак запалници, пак сигурно смърт. Не мо. Леле, почава ми ври. Леле, как мога кажа 200 км в час? Как искаш да оживееш, бе, момче? Леле, дори да набалиш на 150, съдбата ти реша. Тия камиони нема... Това като с България, бе, брат. Какви си тия тунели? Не, не, България, ама мяза. На прохода Петрохан. Не знам кой е, бе. Неко от тия тук. На магистрала Траки или на... Леле, маняк! Леле, смачкахте москвича! Леле. Леле, колко ми е тъжко! Остава, не знам, долу са живи тия хора. Тук е някакво мъжко кръгло и някой ще излети обаден. Ей, ле!
Fast and Furious. Need for Speed. И кой още там? Asphalt 9. Или 8. Всичките състезателни игри и филми едновременно. Абе, вие луди ли сте, бе? Убихте гоките жени възрасти. Не вярвам да са оживели. Не беше супер бърз, ама не беше и бавно. Ще поплачам наистина, ей. Много ми е това лошко. От това някакво престо, бе. 2019-та, маленько. Та, бе, момче. Много се ръжва в тия маляци. Леле, тук какво е? В планинска гемия? Леле, паднаха надолу. Леле, тук страна тежко. Не ми го повтаряйте, е. Обе това е с лошо качество, ама със сигурност некой е дал фира тук. Това май сме го виждали, ама много тежко, бе. Ох. Се би имало шоуто. Ох, с тоя буш ще стане кофал. Там стана нещо добре. Май не беше толкова тежко. Какво направи, бе, момче? Как няма да пищиш, бе, маяк? Мало живееш, ама ще щупиш нещо. Ох. Много ми е лошо. Какво правите, бе? Леле. Тие се разлъмбаха. Та дуска водка не подощава, брат. Това май го виждах. Нали? Да, то дет се отмести и то дойде. Бате, не ми повтаряйте катастрофи, че ще спрем да реагирам на тия геми. То принцип е пълно за моята душа и психика да спрем. Ей, то къде отиде, лили? Те на там некъде, то камионец. Отиде некъде у къщата, бата. Шибаняци! Добре, че оживяхте, май. Направо не знам. Като идеш! Леле! Как си шибват и обръщат, бе! Ще убиете някой, бе! Той беше издал отвън, докато колата се върти около него, вече не падна върху него. Леле! Защото... Леле, тук ще стане нещо много тъжко, бе, не съм в един момент. Винаги има някакви черешки на торти, бата. Напоследък са някакви приемливи гоцилища и накрая ще станеш много жестоко. Винаги има такива изненади. Плачкаща жена. Какво да правим? Радвай се, че си жива. Боже. И аз ще пища, бате. Ей! Тук една по-страваща скандал. Гле. Но тук е някакъв мега скандал. Някакъв камион бута, другия камион се казва скорост, че това тук е направо. Не разбрах какво става, бе, бате. Чак камерата умре. Ей! Много ми е тежко. Тие катастрофи са гемини. Ух, същим, че тая е фал. Не! Как отиде на срещното този момък. 2010, баси старото нож! Преди 12 години, маняк! Стари геми. Има ли още, бе? Има. Още половин минута.
Пускува една минута, ама... Това го знае на бак. Това го виждахме. Тук за детето е тревея, бе. Дано са оживели тези хора. Но всеки път се молим. Това е много тръжко. Ле, чакай, бе, чай, бе. Тук са лайка скандален фал, бе. Чай да върнем, бе. Чай, че си говориме да гледаме. Чай да сменим място на камерата, бе. Ле, тук аз ви казвам, че ще стане някой фал на края. Ле, ле, тук е с няколко жертви поне. Как ги обърна като във филм? Това са мъжки филмарски катастрофи. Вие продължавате да не ми верват. Ле, ле. Кво става тук, бе, майка? Че да върнем. Тук къде ще става много скандал и не може да го свалям. Това човек не е лети, бе. Кво лети, бе, маяк? Нещо лети, но не е човек. Защото такой човек не е оживел 100%. Това е много дължко. Накрая бе, ще ме насърете на края на клипа камви. Гай тия мотористи и става скорост. Ще се пикясат като стойте гледай. Ох, некой пикясал, убеден съм. Много не се видя тука, обаче на паричето ми се видя, че некой лети. Не му гледам 100 пъти, ама нещо такова ми намеза. Ле-ле-ле, как ми завре. О, тук ще е нещо... Тук е, до тук е нещия клип. Ще се видим в следващия. О, как ще преживея са още един, не знам. Тия катастрофи ми идват в повече, момче.